Здравейте хора, аз съм Евгений и това е първи епизод на Майнкрафт. Ще накрит, защото Survival писнали. Ще приготвил материали. И с тях ще оцелявам. Не се оцелявам, ще се строя на креатив и ще си минавам през Survival и Survival. Ако искате да играя на флат, имам предвид да строя на флат, кажете и ще го направя. По-точно не кажете, а лайк на клипчето. Добре, сега ще си измислим някаква сградка, голяма радка. Готово. Тя ще е като за начало. Така ще ми трябва малко тия може би от тия. Малко мисля да съм... чекайте за малко да видя една настройка. Добре, не успях да го видя, но да започваме за сега. Може би ще щупа това. Така ще направя. Така. Игра Майнкрафт много време, но сега реших да правя клипове. Ако се чуват някакви звуци, може би е от досадния ми брат. И тъпия му клип. Мъкни! Няма да трия този клип. Знаете, това не е първия клип, който сега за първи път правя. Има много дубъл, който няма да го пусна. Със сигурност. Ако чувате някакво ми шлюпка семки. Искам да... После, само като направя това, трябва да видим дали къщата си ми... Защото искам да направя входа малко. Ай да знаете, фен съм на Хевън, който е един от най-добрите хора в правенето на детайли. Но не мога да се сетя някакви за сега, освен за вратата. Ще опитам да направя някакво в тази пустиня, ще е нещо като оцеляването ми. Там, примерно в тази планина ще направя като Хевън, горе-долу като Хевън. Често. Поне ще се опитам да направя. Забравих едно от най-важните неща. А то е... човек. По-точно осветление. Дано да виждате нещо. Като Shadowhex, ако го знаете, качва. Му гледайте клиповете на Minecraft Pocket. Да го видите как се мъчи. В сравнение с мен. Сега симетрия дали има но
Да, искам да е много вътре, значи... Чакай малко да намалим. Така. Това значи така. Това е едно от най-лесните неща. Да строиш или да измислиш нещо. Всички хора, които гледат Хевън, Дидо, Шалхекс, Ники Чинуей, Вената и други геймери, да дадат лайкче. Абе, дайте лайкче на клипа. 3. Точно стигна. И вижте каква ми беше идеята за вход. Не, това ще направя. И ателтрит едно от най-важните неща. Да гледате ателтрит. Така. И да знаете, в пустинята използвам сега Dark Oak, защото единствено едно от единствените неща, които се отличават в пустинята. Разбира така. Друга начин. Не, така мисля, че ще е най-добре. Хевън може да се каже, че е моят учител. Него се учи. Тук да има четвърта. Тук мачо прозорец ще две. 3 бокчета на 2 бокчета. Дали ще направят още? Не. Трябва да се видя и другото не завишаме. Да. Такова. Така. И да знаете, в някои клипове, примерно един да флашчета, като пусне нов епизод и той го изтегли, ще отида в YouTube и ще ви покажа епизода на Светлявица. Но ще го почна от 20 някой си, не от 20 епизод точно. Защото не мисля от първи епизод на втори сезон. Ще е много изключително да иде така сега. Няма да има симетрия. Искам симетрия. Затова първо да си направим така. Така сме това значи. Така. Знаете, при мен някой път блокчетата не зареждат толкова бързо, то ги слагам и са като невидими. Колко на колко. Не се дъше така. 6, 7, 8, 9. 9 значи може 1, 2, 3, 4. Тук ще е чертата. Така. 1, 2, 3, 4. Точно. Глас пейнчетата.
И това няма да е на един етаж. Сега ви казвам, тук майче ще го запълня. Или да, но ще направя някаква декорация сега. Сега ще направим една декорация. Само да си намеря място за стълбите. Така, ако стълбите почват този блок. Тия двата ще са с такова. Колко трудно. Не е всъщност. Това беше брат ми. Отново. Така майче получава. И сега едно от тия гърфо. Е така искам да го направя някакво. Може да строя някой път оф камера. Или пък, не знам, ако искате да строя оф камера, дайте лайк, ако не напишете нищо. Нали не се трябва да измисля някакво. Така ще го направя. И скоро трябва да привършва клипа ви. И да знаете, хората, които са ми приятели, имам предвид от лище ми. Абонати. Ако се абонирате, може и аз да се абонирам за вас. Това ще е добре. Ще снимам на още игри, но предимно на Майнкрафт, защото ми е най-интересно. И така ще бъде на 3 етажа, а покрива ще го измислим някак. Но аз играя Майнкрафт на компютър и имам да пакт, откъдето мога да си взема някаква идейка. Това пък колко е? 2, 3, 4, 5, 8, не се дели. Значи 1, 2, 3, тук. Ще си измисля някакво функционче. Ще направя пристанище. И като свърши този епизод, веднага почвам другия. Аре да слагаме тя гласчета и да свършва. Хора, това ми да изгледам. Имам големичък напредък. И хайде. Сега ще правя направо следващия клип. Няма да мога да видя, затова не знам аз кой клип. Ще ви кажа в кой клип ще видя. Айде, чао. Трябва да го изрежем.